Здравейте, аз съм Мадлен Чубанова, на 14 години от град София. Уча в музикалното училище с преподавател Величка Чаушева и днес ще ви изпея «Кажи, кажи, ангел» и «Тия 2-3 дена». Кажи, кажи, ангел Мори, къде сте го скриле? Къде сте го скриле, ангел? Твоето момче. Моето момче, абре аго, горе ю в пирина, горе ю в пирина, аго, суверна дружина. Пари давам, абре аго, злато немерено, само да го видя, аго, пуще едно. Пари Дона